знам дали се вижда, това е пробен запис. Вече сме в студиото в София и ще ви разкажа приказката, която исках да ви разкажа на морето, но там беше малко шумно и не успях. Значи приказката е съвременна за това как с сина ми, или по-скоро той, ми помогна и направи една страхотна програма, която горещо ви препоръчвам. Ще оставя линкове в коментарите, нали знаете, иначе Фейса не ги харесва нещата. И така, приказката започва преди около 2-3 месеца някъде. Точна дата мога да намеря, но за този период става въпрос. Вие виждате резултатите, които постигнах в гледането във Фейса. И това не е случайно, а именно благодарение на този инструмент, който сина ми сътвори за мене. Всичко започна една вечер, когато се опитвах да кача едно клипче, което беше широкоекранно, 16:9, а не 9:16. Това се оказа страшна борба. Алгоритмите на Фейса и на TikTok, примерно, го режеха, защото не е правилният формат. И супер се бях изнервил. Добре, че за щастие, точно тогава сина ми мина при мене. Ето на всички тия, които ми предлагаха да приберем Шаро вкъщи. Това е обяснението защо не може да го прибереме вътре, котката Шаро. Защото тук дебнат тия скални орли, наречени корели, и те са много опасни и няма как да стане. И така, да се върнем на приказката. Сина ми ме видя, че се нервирам жестоко. И ме попита каква е причината. Причината беше проста, както ви казах. Опитвах се да кача широкоекранно видео на формат тип TikTok и Instagram. И обясних му с две приказки, той ме разбра и ми каза, искаш ли ти направи една програма, където само слагаш клипа и той става какъвто трябва да бъде. Аз го приех на шега, казах му естествено, че искам, и след 2 дена той ми даде първата версия на чука, както го кръстихме. Трудно ми е да го кажа оригиналното име, Мьолнир или нещо такова. Това е чука на Тор, бога на светкавиците на викингите. С него праскаш едно видео и то става каквото трябва. Естествено, с апетита идва сядането и аз всеки ден почнах да искам нови и нови екстри. И така чука стана наистина брутален, особено про версията. Там има хиляди ефекти, хиляди не, но десетина ефекта, които може да направите, които са много ценни, примерно субтитри, светкавица, естествено, нали, бога на светкавиците няма как да няма светкавица, зум, има доста неща, с които може да си поиграете. Но и фри версията, която в крайна сметка аз най-често ползвам, също е перфектна. Тя променя видеото малко, но така, че нали, то да свети, да се вижда хубаво, да все едно, че е направено с някакъв перфектен телефон. Може да се добавят надписи. Примерно аз го ползвам на няколко човека направих така за рождения ден. Събирам 5-6 снимки, пиша честит рожден ден и то става филмче. Нали, може да се определя, не знам дали в фри версията може да се определя колко секунди да стои снимката, мисля, че по
3 секунди, събирате 5 снимки по 3 секунди, 15 секунди и става страхотно клипче, с което поздравявате ваш приятел. Какво друго исках да ви кажа? Да, пак благодаря на сина ми, той ми предостави пространство в акаунтите на Виндекса, Чука, в TikTok, Instagram и това беше. Ще оставя после линкове и за натам. Там ще си позволя да пускам повече видеа. Там ще се виждат и преди и сега, как е било видеото преди обработка и след обработка. Мисля, че това исках да ви разкажа. Надявам се да подкрепите детето. Аз лично съм му много благодарен. Той не иска да се афишира, прави се на Сатоши. Негова работа, аз съм длъжен да му помогна. С каквото мога, естествено. А това е този клип. Надявам се да видите после това, което ще остава в първия коментар. Който прецени, пак казвам, фри версията е абсолютно така жизнена, достатъчна за 90% от нещата, а пък който реши да е по-про, $24 мисля, че е годишната цена, не мисля ми е толкова. Не е нещо за първите клиентите, после ще е по-висок. Не е нещо, което нали, ще ви направи по-бедни или по-богати, но резултатите наистина са брутални. Аз никога не съм имал над 500 гледания, доколкото си спомням. Сега, като видях 300 000 на едно видео, верно, че съдържанието беше страхотно, нали? Няма да се лъжеме, но въпреки всичко, ако го бях пуснал такова каквото е, без музика, без надписи, едва ли щеше да предизвика такъв фурор. Опитайте, нищо не ви пречи, пак казвам, има фри версия, има версия, която се ползва само онлайн, демек през телефона, примерно, може. Но тя е доста орязана в сравнение с другите, но пак може нали, да добавите, примерно, надписи, мисля, че можеше да закачите 2 клипа, да се слеят и така нататък. Надявам се да съм ви бил полезен.